За втора поредна година Националната асоциация за профилактика на белодробни болести организира кампания за безплатни прегледи на пушачи, пасивни пушачи и потребители на бездимни и електронни устройства. В първият етап в началото на лятото са прегледани 234 души, от тях 65 са диагностицирани с ХОП, а двама са със съмнение за считаната за забравена у нас туберкулоза. Кампанията продължава до края на годината в градовете София, Враца и Благоевград. Освен да откриват рано белодробни заболявания, организаторите искат да мотивират българите да откажат цигарите. Съкращението ХОП не говори нищо на хората, но лекарите го наричат болест на пушачите. Обикновеният българин се страхува от инфаркта, от хипертонията, а оказва се, че именно ХОП е вече на трето място в света като причина за смърт. А 15% от човечеството страда от него. Всички говорят за ХОП, а всъщност какво е ХОП? Хронична, защото има хроничен ход на заболяването. Обструктивна, защото водеща е обструкцията, запушването на дихателните пътища. От какво? Първо от секрети, второ от хронично удебелената лигавица. Вече ремоделирания бронх, за който ние говорим. Белодробна, защото засяга белия дроб. И болест. Ето това е ХОББ. Хронично обструктивна белодробна болест. Заболяването претърпя няколко определения. Така или иначе, в началото говорихме за съчетание на хроничен бронхит с белодробен емфизем, които се изразяват с обструкция на дихателните пътища. Сега, разбира се, определението стана много по-широко, но основното, което трябва да кажем, което е полезно за хората и на по-обикновен език да им обясним, това е заболяване, което се предизвиква на първо място от тютюневия дим, тъй като всички токсични вещества, а още в 2009 година Родман и Перфети доказаха, че те са 8400, а може би и 10 000, но те не са стигнали до тези анализи. Тези токсични вещества с ежедневното им инхалиране отключват един хроничен възпалителен процес в дихателните пътища, за който ако не се вземат мерки на време, той се задълбочава и стига до трайна промяна в лумена на бронхите. И тогава нормално е да разсъждаваме, че въздуха, който преминава през белите дробове, ще бъде намален. И ние за това говорим. Сега отскоро, разбира се, се въведе така нареченото белодробно число. Това е новото, което ще кажем на хората. И всеки човек може да си го проследява. Във всеки един белодробен кабинет на страната ние имаме прекрасни пулмолози в цялата страна. Това е форсирания експираторен обем за една секунда или въздуха, който ние издишваме за една секунда при форсирано издишване. Той се измерва в милилитри и когато проследяваме белодробното число, не трябва да допускаме то да намалява с повече от 30 милилитра за година. Ако един пациент е проследен във времето и установим, че неговото белодробно число намалява с повече от 30 мл за година, това означава, че неговия бял дроб страда и че трябва на време да вземе мерки. А сега разполагаме с всички медикаменти, които ги има по света и се използват по света, ги има и у нас. След 40 години всеки 10-ти човек потенциално страда от ХОП, без да подозира. Болестта е коварна и се открива късно, когато са настъпили необратими промени в дробовете. Аз бих отправила следното послание към хората. Да не допускат да кашлят дълго време. Ето, например, една хронична кашлица. Аз имам пациенти, които кашлят година, две. Дори казва, аз съм свикнал с тази кашлица. Трябва да потърсят лекарска помощ, за да се потърси причината за кашлицата. Т.е. кашлицата е симптом, кашлицата не е диагноза, но тя е симптом и може да бъде симптом на много белодробни заболявания и не само белодробни, и извън белодробни заболявания. Затова
една кашлица повече от 4 седмици трябва да бъде сериозен сигнал за хората, че трябва да потърсят лекарска помощ. Бих отправила и следното послание, особено към пушачите. Да не се крият за димната завеса на тютюнджийската кашлица. Защото човека се успокоява, аз съм пушач и кашлям. За тази кашлица може да се крие белодробно заболяване, което може да бъде лекувано. Разбира се, заедно с нашата мотивация и опит да го мотивираме да спре цигарите. Защото един човек, докато пуши, няма как да не влошава белодробната си функция. Замърсеният въздух, който дишаме, непълноценното хранене, професионалните рискове на следствеността са фактори за развитието на ХОП. Но основната причина си остава тютюнопушенето. Затова пушачите трябва да следят особено внимателно за белодробни промени. На второ място – пасивните пушачи. Хората, които живеят и работят с пушачи. 2007 година бяхме организирали кампания за изследване на пасивни пушачи. Имаше доста разплакани, повечето бяха съпруги, които живеят с съпрузи пушачи, които пушат в домовете си. И всъщност те имаха хронично обструктивна белодробна болест, без никога да са запалвали цигара. Ето посланието, което отправяме към хората за толерантност. Толерантност на пушачите към непушачите. Затова защото тютюневия дим, вторичния дим, пасивното пушене вреди толкова, колкото и активното пушене на хората. И децата, трябва да мислим за децата. Защото се оказва, че децата, чието родители пушат, имат с 50% по-висок риск да отключат бронхиална астма. Което е наистина един тревожен факт. И второ, деца, които имат бронхиална астма и родителите реагират, че децата им непрекъснато боледуват, непрекъснато използват инхалаторите, бързо действащите инхалатори, не се оправят, постъпват болници, имах подобна майка. И когато зададох въпрос, търсейки причината, защо това дете боледува при положение, че тя твърди, че се лекува добре, се оказа, че това дете живее в димна среда. То самото каза първокласник, мама, тати, баба, всички пушат вкъщи. Аз седя на компютъра и кашлям ли кашлям, тати лежи на дивана, чете вестник и пуши ли пуши. Защо? Затова, защото науката доказва, то може да приема редовно медикаментите, но тютюневия дим потиска ефекта на инхалаторните кортикостероиди, които са основното лечение на бронхиалната астма. Според лекарите, по-новите продукти не са по-малко токсични за клетките от конвенционалните цигари. Това са триковете на тютюневите компании. И ние не можем да им се сърдим, това е техния бизнес. Но ние сме лекари. Нашия бизнес пък е човешкото здраве. И аз считам, че ние сме длъжни да обясним на хората. Ние сме длъжни да кажем на хората, че няма бездимно пушене. Това беше и апела на Световната здравна организация. Няма бездимно пушене. Електронните цигари. В електронните цигари в пълнителите се съдържа пропилен гликол и глицерин. Тогава, когато се нагрява този пълнител, се получава изпаряване. Да, обаче под термичното въздействие съответно настъпва промяна в пропилен гликола и в глицерина. Образуват се глициди, образува се отново акролеин, за който говоря при конвенционалната цигара. Доказани са около 31 токсични вещества, които се отделят при изпаряването от електронната цигара. Втората група, това са бездимните цигари. Така наречени бездимни, но когато застанеш до човек, който пуши, на практика усещаш дима, усещаш аромат, усещаш един неприятен аромат. Защо? Затова защото, освен че има тютюн, да не забравяме, също като триковете на тютюневите компании, в този тютюн да слагат добавки. Известно е, че в тютюна поставят захар. Защото захарта, когато гори, говоря за обикновената цигара, това е установено, се отделя
ацеталдехид. Отделят се вещества, които помагат много по-бързо да се развие зависимост. Да има по-голямо количество свободен никотин. Той отива до мозъка, съответно отключва тази зависимост и засилва зависимостта. Колкото си по-зависим, ще пушиш повече, по-голямо количество цигари. Слага се какао, защото какаото, когато гори, се отделя вещество, подобно на теобромина, който разширява бронхите. А колкото са по-широко отворени бронхите, толкова повече дим ще се поеме и повече цигари ще се изпушат. Да не говорим за аромати и така нататък. Но в тази метална жица, която влиза в тютюна и която се нагрява на 350 градуса, няма как да не се получи горене. Да, и за това се отделя и този неприятен аромат. Но да не забравяме, че тази цигара е обвита във фолио, т.е. има и пластмасов елемент. И той гори по време на нагряването от тези 350 градуса. Добре, казват тютюневите компании. Да, но по-малко е количеството. Да речем, 84 установено е от една... не от независими автори в едно проучване, 84% е никотина в бездимната цигара в сравнение с конвенционалната цигара. Да, но ние говорим за чувствителност. Чувствителността на организма е различна. Тютюневите компании не ни подават пределно допустими концентрации. Ние знаем, че фините прахови частици са до съответната стойност. Когато се надвиши, са вредни за организма. Каква е пределно допустимата концентрация, питам аз, на всички тези токсични вещества, които се намират в цигарата? Няма такава. Но в същото време си представете, че ако човешкият организъм е достатъчно чувствителен към тези вещества, той половината от това количество би му навредило. Така че и половин чаша отрова е пак отрова. Във връзка с това, ще цитирам едно независимо проучване на изследователи от Австрия и Индия. Прави се бронхоскопия. Бронхоскопията е изследване, чрез което се взема тъкан от дихателните пътища. Една и съща е белодробната тъкан. Но в едната е проветка се инхалира електронна цигара, в другата се инхалира конвенционална цигара и в третата се инхалира бездимна цигара. Какво се оказва? Когато проследяват промяната в тъканта, се оказва, че въздействието е абсолютно еднакво от трите вида цигари. Като хроничен, начало на хроничен възпалителен процес и на второ място като процес на колагенообразуване, т.е. това ремоделиране на бронхите, за което говорихме, се случва и при трите вида цигари. Така че ние сме убедени, че наистина безвредно пушене няма. Щом има никотин, значи има и зависимост. Децата, които започват да пушат новите устройства, защото те са много привлекателни за тях, много рано започват да развиват зависимост, а впоследствие голяма част от тях, поради недостиг на никотин от устройството, преминават на смесено пушене, което е особено опасно. Нека да им кажем това, че техният бял дроб е все още в процес на развитие. Белият дроб се развива до 25 годишна възраст, след което започва да старее. Тоест, губи се от обема му по 10 мл на година. А под влияние на токсичните вещества, от който и вид цигара да е, загубата на обем на белия дроб ще бъде много по-голяма. И тези деца рискуват много по-рано да развият хронично обструктивна белодробна болест, болестта на пушачите. Електронните цигари бяха пуснати на пазара още през 2005 година, а 10 години по-късно в списание Торакс беше публикувано изследване, в което учени проследиха какво се случва при определен брой доброволци на пушачи, които вдишват парата от електронната цигара в продължение на 5 минути, разказва доктор Ангелова. След което изследват
азотния монооксид. Известно е, че азотния монооксид в издишания въздух можем да го изследваме. Един фактор, който държи бронхите отворени. Т.е. дихателната функция е добра при нормалното му количество. Оказва се обаче, че много рязко намалява под влияние на парата от електронната цигара нивото на азотния монооксид, което води до свиване на бронхите, т.е. води до обструкция. И авторите на това проучване завършват с това послание, че най-вероятно ще говорим за хронично обструктивна белодробна болест след години, предизвикана от електронна цигара. А то ще бъде и от бездимна, от електронна, както и от конвенционална. За съжаление, предходното проучване това показва. Изключително тревожна е ситуацията с наргилетата, защото има убеждение и у самите родители, че наргилето е по-безвредно и сами окуражават децата си. Проблемът с тях е в обема въздух, който се вдишва. И в мита и заблудата, че токсичните вещества се филтрират през водата. Лабораторно изследване показва, че в дима от горенето на наргилетите се отделят токсини. Без значение какво гори – мента, тютюн или друго листо, щом се извършва процес горене, се излъчват токсични вещества, обясни доктор Ангелова. И лошото при наргилетата е, че също се развива пристрастяване, както към цигарите. Лесно ли е отказването от една такава зависимост? Изобщо как може да стане на отказване? Не е трудно да се откажат цигарите за хора, които твърдо са мотивирани да го направят. Аз имам пациенти, които се обаждат с готовността да прилагаме методите за отказване от цигари. Рано сутрин готови са, което означава, че те вече имат тази мотивация да го направят. Трудно е за хората, които мислят, че може чрез магическа пръчка да спрат цигарите. Това не се случва. Ние си даваме ясна сметка, лекарите, че тютюнопушенето е болест. То е зависимост. Зависимост в основата, на която стои негово величество никотина, разбира се. И това вплитане в мрежите на зависимостта става още в началото, когато се запалват първите цигари. Известно е, че никотина, неговата молекула е много близка до молекулата на ацетилхолина. И тогава, когато се вдиша за първи път дима, като че ли мозъка не може да различи много никотина от ацетилхолина, в резултат на което никотина през ацетилхолиновите рецептори успява да влезе в мозъка. Тоест прокрадва се като крадец. Да, но му харесва за това, защото стимулира отделянето на бета-ендорфините, хормона на удоволствието и щастието. Пушачът се чувства добре. И така повтаря. Втора, трета, пета цигара, без да се замисля, че по този начин той започва да се вплита в мрежите на зависимостта. Идва един момент, в който, затова са първи, втори, трети, четвърти стадии на никотинизма, идва един момент, в който каза, аз не искам да пуша, отвръщавам се от това, че пуша, но организма си иска никотина. И тук вече трябва да помогнем ние, лекарите, със съответните методи. Заместителното лечение, да подадем малко никотин, за да залъгваме рецепторите, и по този начин да не позволим да се стигне до така наречения абстинентен синдром. И втория начин е алтернативното лечение. От 72-а година вече има доказателство, и то чрез западни лекари, не чрез китайски, че китайската медицина помага именно чрез стимулиране на отделянето на бета-ендорфина. Тоест, от една страна ние казваме, да, трябва да стимулираме бета-ендорфина. Как? Ми да, може чрез храната. Чрез храната, примерно авокадо, тиквени семки, банани, мляко, млечни продукти, но пушачите казват, о не, това не ми е достатъчно. Аз ям банани, пък не отказвам цигарите. Да, защото трябва да посееш семенцето в подсъзнанието, за да поникне накрая и резултата. На второ място движението. Движението също стимулира хормона на щастието. Спорта. Това също не е достатъчно и тогава трябва да помогнем с медикаменти. Заместителното лечение, подавайки никотин,
и да, по този начин избягваме така наречения абстинентен синдром. Така че човек, който е твърдо мотивиран да откаже цигарите, но не успява сам, защото то е навик, не само навик, но и зависимост, ние си поставяме две цели. Тези хора трябва да потърсят нашата помощ, които не успяват. Първата цел е да преодолеем зависимостта. И това става именно чрез заместителното лечение или комбинирано лечение, алтернативно плюс заместително. И на второ място, да прекъснем условния рефлекс. Рефлекса – пушене. Пушенето е автоматизъм. Да извадиш цигарата, запалката, да всмукнеш, да тръснеш, ако щете, да си поиграеш в пепелника. Един пушач на сън да го вдигна, той веднага би хванал кутията цигарата да запали. А ако в продължение на една седмица, до три, казваме три дни, три седмици, три месеца са решаващите, ако преодоляваш стъпковидно тези трита, тогава резултата може би ще се получи по-сигурно. Да. Това е основното, което съветваме. Ако ти две седмица, две-три не си пушил, в един момент и да видиш цигара, вече лампата в мозъка ти не светва, защото прекъсваме така наречения условен рефлекс. Могат ли да се възстановят щетите, които са нанесени от тютюнопушенето? Установено е, че за да влезеш в групата на непушачите, с рисковете за болестите, предизвикани от тютюнопушенето, а те са над 25 заболявания, трябва да минат 15 години, след като си спрял пушенето. Но, аз винаги казвам, никога не е късно да откажеш цигарите първо, и ползите идват още веднага. Защото спираш да вкарваш въглероден монооксид, т.е. обогатяваш тъканите си с кислород. Белия дроб започва да се мъчи чрез кашвица да изчиства секретите, излишните, които са в него. И зареждаш се с по-добра енергия. Така че тези първоначални ефекти се усещат още на втория, третия ден. Аз имам пациенти, които са спряли да пушат. Разбира се, една част и без помощ, има и такива хора, казват със собствения ми инат, и които казват, че усещат лекотата още в края на първата седмица. Тоест ефектите идват бързо. Но, за съжаление, наслоената смола, катрана, който е в белия дроб и който аз съм снимала, така да виждат хората всъщност, не е много приятно за някой, но в край на краища човек трябва да знае какво се случва в неговия бял дроб и колко страда неговия бял дроб. Когато оперирах един от моите пациенти в белодробната клиника, чакахме с екип, с който заснехме този бял дроб. Той беше опериран от рак на белия дроб, за съжаление. И тогава се видя тази черна маса, всъщност, която остава белите дробове. Тя не се чисти. Но това, което за нас е важно, че спирането на цигарите подобрява белодробната функция и при тези, при които вече е намалена, стопира процеса на продължаване на влошаване на белодробната функция. И за това нашето поведение профилактично е с този скрининг рано да поставяме, доколкото е възможно да улавяме и по-рано да поставяме диагнозата и да започваме лечение. Тоест едно бронходилататорно лечение би помогнало на пушачите, особено пък ако спрат и да пушат, да стопират влошаването на белодробната функция. Настъпващият есенно-зимен сезон е този, в който пулмолозите жънат много богата реколта от пациенти, защото точно тогава са най-благоприятните условия за нарушаване на белодробната защита. От студа, от вирусите, обостряне на хроничните белодробни болести, като хроничната обструктивна белодробна болест, астмата и бронхитите. Аз бих разделила съветите към хората с хронични обструктивни заболявания и към здравите хора.
Здравите хора преди всичко да пазят дробовете си. На първо място казахме и отново ще повториме. Огромен силен враг на белия дроб, това е тютюнопушенето. Преустановяване на тютюнопушенето или непропушване за младите хора и за децата най-вече. На второ място, злоупотребата с алкохол. Алкохолът влияе на имунната система. А сега, особено през есенно-зимния сезон, ние имаме нужда от една здрава имунна система. На трето място, стреса. Трудно е да избягаме от стреса. Но позитивното мислене, добрата хармония със себе си, с околния свят, с хората, повече любов в душите ни, това помага да не боледуваме през есенно-зимния сезон. А затова казвам, че наистина щастливите хора не боледуват. Те побеждават и грипния вирус, и всички видове вируси и бактерии, които кръжат около нас. На здравите хора, които обичат да тичат, които обичат да карат велосипеди, съветвам особено да следят времето на фини прахови частици. Известно е, че през есента, през зимата, когато падне мъглат над населените места. И тъй като имаме много силен автомобилен трафик в големите градове, твърдото гориво в по-малките градове, та дори и в големите. Всичко това води до повишаване концентрацията на фини прахови частици. Просто в тези дни да не се карат колелета, да се избягва ходенето пеша и да се използва градския транспорт. По този начин ще намалим поне леките автомобили в градовете. Защото аз считам, че за фините прахови частици сме отговорни всеки един от нас. Що се отнася до хронично болните пациенти, съветвам ги в този период, периода на повишена концентрация на фини прахови частици, да избягват излизането навън, или това е особено за възрастните хора е възможно, за дечицата. Но ако това е невъзможно, обикновено съветвам плътно оплетени шалове. Все пак шала не филтрира изцяло, но той затопля въздуха, който поемаме, и поне по него полепват част от тези фини прахови частици. Поне малко да помогнем на белия дроб за късите дестинации. И много важно, хронично болните пациенти да не забравят своите медикаменти. Тъй като една част от нашите пациенти с ХОП и астма, като се почувстват добре, спират своето инхалаторно лечение. А това е тяхната храна и тяхното гориво за белия дроб. Така както редовно вземат медикаментите за кръвно налягане, така редовно трябва да вземат медикаментите за своя бял дроб, за да се чувства той добре. Гледайте ни отново и следващия път. Довиждане!